Здравейте отново за вашите въпроси, скъпи приятели, Николов, доколкото виждам, пише въпрос свързан с системата Hello и с начина по който тя би могла да бъде заменена, да стане по-приятна като визия за всички, които наблюдават Формула 1, ако, примерно, вместо нея бяха използвани някакви нови здрави стъклени покрития. Показал е един много интересен клип Никола Николов и действително темата за предпазни ореол, за начина по който той дори пречи да се разпознават добре отделните пилоти в Формула 1, продължава да се коментира, макар все по-малко и по-малко са критичните думи, които се отправят в тази посока. Що се отнася до всички тези експерименти, които и алтернативни решения, които имаше, които продължава да има за подобна защитна кабина на автомобилите, тя да отбележим факта, че една най-малка част от тях бяха отхвърлени след като FIA направи някои интересни тестове. И примерно едно подобно покритие, което Себастиан Фетел тества на Силверстон, даде едни негативни оценки именно той за отблясъците, които получава в очите си при движението на автомобила, именно от тази предпазна структура, която много прилича на тези модерни защитни стъкла, непробиваеми за куршуми, каквито бяха изпробвани, примерно от кабини на изтребители. И затова в крайна сметка след доста, проучвания, изследвания, тестове, които бяха направени, Автомобилната федерация се спря точно на тази конструкция, която има в момента. Пилотите според мен напълно свикнаха с нея. Говорих с Хамилтън в Баку, с Нико Хюлкенберг в Монако. Стана дума за тези елементи. Нико Хюлкенберг беше един от най-големите критици на това устройство. Каза, че в момента просто не го забелязва. Така че от гледна точка на пилотите нещата не са толкова драматични, сега от гледна точка на зрителите тези не така естетични автомобили може би наистина се приема трудно, но за момента това е решението и честно казвам, аз мисля, че просто само ще го развиват без да го премахнат. Дават още възможности за подобряване на аеродинамиката на въздушните потоци около тези елементи в FIA. Но за сега именно тази титаниева структура, за която писахме в списанието подробно, остава така, че малко е вероятно да се върнат отново към решение с някакъв тип остъкляване на кокпита. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.